Добро утро, Болоня! Ден 3 от нашето италианско приключение и последния влог за историята от Италия 2023. Три пъти посетихме държавата с много различни места и ще видим къде най-ми е харесал. Ще ви кажа в края на видеото. Днес планът е хаотичен, полетът ни е 10:30 вечерта и цял ден ще се разхождаме и ще ви взема заедно с нас отново за ден пореден. Надявам се до сега всичко да ви е харесало. Ако все още не сте се абонирали, направете го, защото обмислям да започна влогмас и се надявам да имам мотивацията да поддържам през цялото време интереса. Лично аз за Болония знам доста неща, които ще ви разкажа по време на влога. Знам едно много важно нещо за Болония, че наричат града Старинния Манхатън или Стария Манхатън, поради факта, че преди много години е имало 100 небосторгачи. За съжаление, са останали вече само две коли, които са в центъра, които ще видим по-късно, но те са затворени и не можем да се качим догоре. Но през лятното време, срещу 5 евро, може да се качите и да разгледате гледката над целия град. Друго важно нещо за града е, че от тук всъщност, дами и господа, това е бащата на соса болонезе, или както те го наричат сос рагу. Соса болонезе е всъщност от Болония. Той е логично Болония, болонезе. Надявам днес да опитаме една много хубава паста болонезе, за да видим дали славата е оправдана и че тук е най-вкусното болонезе в Европа поне. Времето е хубаво, слънчево. Ние сме готови отново да разглеждаме цял ден забележителности, но преди това ще ви взема заедно с нас да видите канали, които има както в Венеция, така и тук. И ги видях в TikTok, нямам търпение да видим дали на живо изглеждат по този уникален начин, по който изглеждат и в TikTok. И така, сега сме дошли да видим уникалната гледка, както във Венеция каналите показваме каква е... Какво видяхме от TikTok и всъщност какво е на живо. Ето го, тук сме сега. Това трябва да видим, изглежда супер яко, хора. Ето така изглежда на живо. Дали прилича на Манхатън? Направо да. Като видите колко скелета има навсякъде, едно към едно с Америка. С Нью Йорк по-точно, не с Америка. Стигаме пред брънч мястото, вече сте видели за какво стана въпрос на място, където вече бяхме, за Венеция. И за да разнообразим и да се почувстваме по-добре от този фейл, влизаме тук. Кафенето пред мен се казва Mr. Coffee Bistro и е доста препоръчвано. Ще ви снимам отвътре и какво ще хапваме и пивам. Ето го и заведението. Доста американизирано. И взехме тези две маси отвън. След малко се включвам направо отвътре. Когато Европа се сблъска с Америка. Направо тук няма нужда да ходите до Нью Йорк. Същото е. Насякъде скелета, ремонти и такива неща. Но оставете негативната гледка отвън. Погледнете вътре за какво става на въпрос. Това заведение ми открадна сърцето и душата е определено от 3-дневното пътуване. Ви казвам, че не е 10 от 10, а е 1000 от 10. Задължително, ако сте болни, го посетете. Много ми хареса. Десертите бяха страхотни. Различни аромати и уникални кафета. Имаха се такова, което да писука, когато е готова храната, а пък кафето, за него няма какво да говорим, беше уникално. И опитвам това прекрасно тирамису. Часа е 10:30 и е понеделник. Това скандално е. Много яко. Бях супер впечатлен от тирамисуто. Казвам ви, много се заслужава. Не се чудете, записвайте веднага това заведение и тичайте до Болония. Да, това е тирамисуто. След като сутринта беше започнало уникално, време беше да се разходим и малко по центъра, така че след тирамисото е време за забележителности. Фонтана на Нептун, който не работи, естествено. Извън сезона явно правят ремонт на всички забележителности. Ето го. Искам да ви кажа, че това е втория най-известен фонтан на Нептун. Другия е вчера, който всъщност съм ви показала в Флоренция. И са били на състезание, кой е по-добре изглеждащия. Като от тук всъщност е и взета на марката Мазерати, която е италианска. Тризъбеца на марката е взета от фонтана на Нептун. Също така са искали да направят члена му по-голям и да изглежда по-мъжествен, но за жалост не са има разрешение от града. И затова така изглежда фонтана на днешно време. По принцип е много оживено и има вярване, че студентите от най-стария университет, който всъщност се намира в Болония, преди изпит много често са идвали и са обикаляли два пъти фонтана обратно на часовниковата стрелка, защото това им е носило успех и така са вярвали още от едно време, че ще успеят да вземат успешно своите изпити. Тук е най-стария университет по медицина и археология, доколкото знам. И много хора все още идват да учат тук и е много известен града с това. Освен соса болонезе, освен че е стария Манхатън, също така и с университетите си.
продължаваме напред, намираме се вече на центъра. Няма как да се объркате, центъра е доста голям. Естествено, като единствения ден, който пече слънце, най-ни харесва за сега тук. Очудени сме, затова никога не трябва да отиваш някъде с някаква нагласа, защото Болония не ми звучи изключително готино, но реално доста ми харесва. Много ми харесва. Много лежерно, много хубаво, много туристи. Абе, топ е за сега. Много е добре. Болония 10 от 10. Браво! Вече се намираме на техния централен площад, който се казва Пиаца Маджоре. Там може да видите абсолютно всяка голяма забележителност в града и е на много близко пешеходно разстояние едно от друго. Намират се тук базиликата Сан Петронио, намират се също и The Clock Tower, където след малко ние ще се запътим. Фонтанът на Нептун, който ви показва. А малко по-надолу от централната им част са тези прекрасни италиански улички, в които може да се загубиш и да се разхождаш цял ден. Да ви казвам, че се разхождаме и в 1 часа, в момента е 12:15, ще се качваме на часовниковата кула, която има гледка към целия град и цената на човек е 5 евро. А сега се разхождаме надолу по пазарната им част, където има изключително много месо. Хора, вижте колко красиво българския флаг. Посолство на България в Италия. Болония. Това са и двете кули, за които ви говорих малко по-рано. Те са огромни, няма как да не ги забележите. Не забравяйте, ако сте тук и искате да ги посетите, да си резервирате билета онлайн, ако времето ви го позволява. Вървим по улица на Болония, намирам авокадо и мисля да си го взема. Това се случва навсякъде по света. Интересни феномени. Хайде! Време е за часовниковата кула. Авокадото е с мен. Всички сме заедно, готови да се качваме и да видим дали се заслужава 5 евро. Случи се инцидент и вижте какво ни причини пътуването до Италия. Но пък работи. Да. За сега. Тъжно Вики. Тъжно Вики, но Вики ще има нов телефон и ще бъде щастливо Вики. За това лирическо отклонение търсим стълбите към... Къде ли виждахме? А, към смолка тази. И... Да, имахме пауза с телефона и драма, но няма как. Едно авокадо повече и един айфон по-малко. Това е положението в Италия. След 10 минути лутане ние сме тук. Минава се през тази зала и след това по асансьор за нагоре. След качването на стълбите и половин час лутане, това е гледката от Tower Clock. Но това е на предния етаж. Още не сме се качили горе, но вижте кой е тук. Както ви казах, ще се го взема навсякъде. Все пак е с обелката и ще се го обеля после вкъщи. Топ. Топ изживяване. Единствената гледка, която можехме да си позволим с топ вю, както виждате, е тази на Clock Tower. Билетите купихме долу от туристическия център, качихме се по няколко стълбички, помоврихме се, но пък се заслужава. Едните стъпала, за да стигнем до още по-хубава гледка, да се надяваме. Защото иначе качваме бани бъдива. Както се казва? Хора, сега трябва да изчакаме една минута, след като подписахме този договор, че ако нещо се случи с нас горе на кулата, никой не отговаря. Маля, че са едни от най-стръмните стълби, които съм качвала. Идвам! Може би знаете, може би не. Болония всъщност се нарича червената Болония, защото много от фасадите са все още червени и са останали още отпреди с историята си по този начин. Гледката направо ме остави без дъх. 10 от 10. Доволна съм, въпреки хилядите стълби, но поне и заходих тирамисуто и бъдещата паста, която ще погълна. Много се заслужава, определено тази година, нещата, които видях и градовете, които видях в Италия, Болония се нарежда от топ 3. Посетихме Рим, Венеция, Флоренция, Комо, Милано и Болония и определено Болония се нарежда в топ 3 като най-впечатляващ град, защото може би имах никакви очаквания и ми харесва за еднодневно приключение. Супер! До година не знам дали толкова много ще обикаляме из Италия, но с този влог днес поставяме край на Italian Tour 2023. Надявам се да ви харесва, заслужава си. Билетите са от Wizz Air, цената беше 90 лева отиване и връщане в двете посоки. И ако искате да се направите 3-дневно приключение, да обиколите няколко града, препоръчвам. След като се наснимаме, след малко отиваме според мен да обядваме. Още не съм открила много да прилича на Манхатън, но има високи сгради, така че да. Стария Манхатън, любя профит. Става. Сега ще я покажа отново гледката и слизам надолу. Ще се включа след малко с нещо. Едва ли би било по-интересно от това в момента. Но да, много приятно. Времето е много приятно. От цяло добър завър на италианското приключение.
търсене сме на вечеря и място, което ми излезе в TikTok и в интернет първо за най-добра паста в Болония, ви го препоръчвам да отидете, но чакането е 40 минути поне. Това е името на екрана, което ви изписвам и така изглежда. Опашка зад мен я виждате, винаги е така дълго горе. Вътре не мога да кажа, че ми харесва, но пък продават паста, мисля, че прясна. Сега ще покрия пастата. Тук са и цените на килограм. Можете да изберете, а ресторанта е отвътре. Но костото, което може би трябва да знаете също, е, че по принцип затварят ресторантите към 3 и отварят много към 7. Така че в момента сме в никаква позиция долу-горе. И сега ще видим какво ще е нашето решение. Въпреки всичко, почти сме влезли. Даже беше по-малко 40 минути. Да видим дали се е заслужава. Седнахме, дадохме ни меню, което можем да си изберем и записваме на това лище с това моливче и му даваме лището, за да ни пише поръчката. Ето го менюто. Благодаря много. Получаваме питка. Какво от маслини? Нещо, което няма да ям явно. Да. Имаме си розичка от морков. Няма пармезан, нали? И всички ядем едно и също, така че няма снимам на всеки чинията. Ай, се поръча италианска био-оранжада. И е хубава. Честно казано, не беше нищо особено и определено не бих повторил това заведение. 6 от 10. Ахме ние и вече съм ви казах какво мислим за ресторанта. Намираме се малко по-надолу от двете кули, които са едно от основните важни неща за града. И се насочваме към най-стария университет, да го видим отвън и след това може би към парка да се разходим. След това отново спирка за вечеря и се прибираме. Лека по лека продължаваме разглеждане на града. Симпатично е, но едва ли повече от един ден ви трябва наистина да отделите, но за сега сме много доволни. Нещо, което до сега не съм ви споменала, но е много интересно за Болония, че е град изграден от арки. Няма друг град в света, който да има толкова много арки като Болония. Тук има почти 40 км построени по различно време. Доста често подспомагат на жителите на града и туристите да обикалят и да се разхождат, като се крият от лятното слънце или под слон от дъжда. Тук вече ви показвам и най-стария университет в света, който е построен през 1088 година за медицина, като до него има доста известни арт-забележителности и доста студенти, които обикаляха наоколо, изглеждаха много енергични и щастливи, че са там. Ако сте като нас и трябва цял ден да пътувате с багажа, открихме Болония Luggage Store. Намира се ето тук. Не знам точно на коя улица е. Може би ще напиша долу, но ето този начин изглежда. И е 6 евро за целия ден да си оставите багажа. Да не сте като нас. И да си мокнете цял ден саковете, куфарите и такива неща. Така че това е добра идея. 1 метър по-надолу от магазина за да си оставите багажа. Намираме се отново до прекрасния воднист канал. И пътинарите на хората. Доста голямо разочарование за днес. И време е да ви похваля и това прекрасно място за сладолед. В Венеция много ми хареса сладоледа, който опитах и ви показах вече. А това е място, което намери Болония, което също препоръчвам. Момичето беше изключително любезно, избора беше огромен, цените бяха доста разумни. Цената за този сладолед беше 3 евро, а вкусът е солен карамел, любимият ми. И за него пишем едно стабилно 10 от 10. Посетете, ако имате възможност и се намирате в Болония. След като опитахме сладоледа, тръгнахме да се разхождаме по центъра. Имаше много красив залез, доста хора по центъра. Абе, много приятно си изкарахме наистина и със сигурност този град ще ми остави много прекрасен спомен в съзнанието. Макар че никой от нас не беше толкова гладна, нямаш как да ни опитаме още едно болонезе в града на болонезето. Та се запътихме към ресторант Ва Мола. Виждате менюто пред себе си, цените бяха доста нормални и това ни спечели. Като цена качество се заслужаваше напълно. Ето сега ви показвам и какво поръчахме ние. Имаме едно, две, три болонезата. Вегетарианска лазаня и какво имаме още? Равиоли. Не забравяйте, че Болония е столица на болонезата, така че да се надяваме този път да е по-вкусно от това на обед. За жалост не можах да изям цялата порция, но пък за радост на следващия ден на обяд си го хапна. Така че бях доволна от ресторанта и също ви препоръчвам и него. Болония определено случихме на места за хапване. И така ние хапнахме заведението, как сте видели вече в Мола. Много ни хареса, цените бяха уникални. Топ 10 от 10, наистина за цените. Не беше най-вкусното болонезе, което съм яла някога, но заслужаваше. И трябва да се придвижваме към летището лека по лека. Полета е след 2 часа и половина. Тръгваме натам в момента и ще се включа отново малко по-късно.
най-важното е, че заредихме телефоните, хапнахме и сме готови за път да се прибираме. Раницата на гърба ми цял ден супер много ме заболя гърба да я нося. Чувствам се като малка костенурка, но въпреки всичко, важното е, че всичко мина супер. Днешния ден беше много хубав, много слънчев, много позитивно и Болония определено една изненада. Интересен факт за Болония е, че никъде не намерихме магнити или много картички, или дори да имаш такива, бяха между 3 и 5 евро. Може би защото не е чак такава туристическа дестинация, но това е от мен да знаете за Болония. Благодаря ви, че останете до края на видеото. Ако все още не сте се абонирали, може да го направите и ще се видим чак през декември отново заедно. Аз сега отивам към летището и ще ви покажа какво се случва там. А какво всъщност се случи там ли? Както ви казах във първия клип, ако сте го гледали, ако не сте, поправете тази грешка. Ние се хванахме такси на отиване към града. Решихме, че се хванем и на връщане. Но уви, такси не искаш да ни вземе 5 човека. Та с много тичане и бързане отидохме на главната гара в Болония и си хванахме Меркони за 11 евро на човек, като влязохме вътре да чакаме влака. Часът беше вече 9, а ние леко позакъснявахме или поне така си мислихме. Возим се на влака без машинист, всичко е точно и се включвам от летището после в България, защото ще се стигнем, няма да бъдем. Няма да, но в България съм се отключава. Влакчето на Меркони стига за точно 7 минути до летището и да закъснеем беше просто абсурдно, но въпреки всичко ние продължавахме да тичаме и да си мислим, че има някаква опасност. Спокойно, нямаше такава. Отиваме да напроверят. В мен имам авокадо, паста и тирамису, дано да мина проверката, но някакво остава. Приятели, на летището сме естествено. Часът е 10:01. Естествено, че успяхме да стигнем на време. Аз ви казах, че някакво се притеснявате. Тук моите драги приятелки искат да ви кажат чао, да кажат как са изкарали. Заповядайте, как се изкара? Много добре, много се изкарахме, много се смяхме, добре хапнахме. Тук на изпит. Скъпото ми ласко. Сега да кажем, да се абонирате, да харесате за следващите приключения. Учете камбанката. Оценка 10 от 10. 10 от 10. Камбанката, лайка, бутона, айде. До следващата неделя, който вече е декември, смятам. И така, отново да ви благодаря, че останете до края. Аз, авокадото, пастата и тирамисуто вече пътувахме към България, а официално днес, на момента в който редактирам видеото, всъщност хапнах и авокадото и беше 10 от 10. Явно авокадотата в Болония са по-вкусни от тези в България. Чао-чао и до следващата неделя!